Бати, как може на колона, бе, човек? Виж го през апарата, вижда се едно, даже не катериш, а ми спускаш. Нали, като идваш отдолу. Бати! Ми не знам, камъни ли съм, Филип горе големи крака игра. И накрая го видях вече последния момент падна. Той Филип ли направи тап? Не бе, тя си бе това в тресето тук. Но Филип направи тап, той ли падна? Той беше... А, да, той беше. Да, малкият там. Някой се мъчи горе. Ти знаеш, че сега точно ще мина два пъти и тук ептен няма да се мине. Давай, давай! Газ, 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 газ! Айде, от беше.